Здравейте! Днес искам да споделя отново някои ползи за нашето здраве от приема на алоe вера гел за пиене. И друг път става въпрос за геловите за пиене с алоe. Компанията има няколко вида, но всеки един вид от алоe помага на нашия организъм да функционира по най-добрия начин. На първо място подобрява нашия метаболизъм, подобрява алкално-киселинния баланс, освен това подсилва имунната ни система и подобрява нашата перисталтика. Геловите за пиене с алоe вера са подходящи както за по-мънички, така и за възрастни хора, но в зависимост от това каква възраст и какви нужди има организма, ние си избираме гела за пиене и същото време дозировката. Един от моите любими гелови, това е гела за пиене с мед. Гела за пиене с мед е подходящ за хора, които имат проблеми с стомаха, като язви, гастрити и освен това за малки дечица. Втория гел, това е с покривата. Той е подходящ като изцяло за хора, които имат автоимунни заболявания, хора с високо кръвно, хора, които имат алергии и също така е подходящо за пречистване на кръвоносната система. Гела с колаген, както подсказва, е подходящ за хора, които имат проблеми с опорно-двигателната система, тъй като това не е просто гел с колаген, а спомага на организма сам да произвежда колагена. След 25 годишна възраст колагена производството намалява, а има фактори, които допринасят за дефицита на колагена, като нездравословно хранене, тютюнопушене, окисляване и така нататък. По принцип, колагена, за да може да се приеме, е добре с витамин С. Затова, за да имаме колаген в нашето тяло да се изработва, е добре да приемаме и витамин С. И четвъртия гел, това е гел с прасковка. Това е най-силно концентрирания гел на алоето, праскова, и няма никаква захар и подсладители, с 98% гел от алоe. Този гел е подходящ също за малки дечица, за диабетици и за бременни жени. Другия гел, който в момента нямам, това е гел с джинджифил, мед и лимон и е изключително подходящ за есенно-зимния период. Както знаем, тази комбинация, особено на джинджифила, се препоръчва